Здравейте, боксери! Аз съм Димитър и днес ще ви представя новото ми интро. Покер! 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 Чиви! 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 Клипа не е, разбира се, само за това искам да ви покажа и едни кадри, които наистина много разочароваха. Нека ги видим. What the fuck? Това са наистина много грозни кадри. Надявам се да не сте се разочаровали от клипа, но това сме ние хората. Трябва да се променим. Поне аз така мисля. Който ме подкрепя, може да ми го каже в коментар. Ако искате да внеса нова тема, може също да го кажете като коментар. Друго нещо. Отварям геймърски канал на PokerFace TV, чийто линк ще намерите в описанието. Като коментар тук на този клип може да ми кажете примерно за какво интересува. Примерно, вие задавате въпроса за играта, аз ви отговарям с клипче, което ще е геймплей, ще ви обясня всичко под вид на урок. Може да изберете, може да ми задавате въпроси по-точно към игрите. Така, ако имате някакви проблеми и не съм ви помогнал достатъчно, може да ми го кажете в клипчето, в което съм го показал. Там ще видя какво мога да направя и ще ви направя второ клипче. Също така, към човека, който ми е задал въпроса, ще му го изпратя на лично съобщение клипа, като просто да го разбере, защото вие не сте длъжни да чакате аз да си правя клипчетата и така нататък. Надявам се да ви помогна както в реалния живот, така и в игрите. Мисля, че мога да помогна до някъде с тези игри. За всяка игра ще ви кажа също в кой сървър е нещото, защото не във всички сървъри е еднакво, поне не за World of Warcraft, но надявам се да ви помогна наистина. Това беше от мен. Довиждане и приятен ден. Чакам вашите отговори долу.